Тази зала Благой Пиларски. Неговата книга се появява след... Благодаря! Неговата книга се появява след, така да се каже, побутване и от моя страна, а и от други негови приятели и познати, които са казали, че се струва да се да остави някаква книжовна следа. Ако почнем да разказвам за тази книга, значи аз ще ви лиша от удоволствието да изчетете книгата и поради тази причина ще представя съвсем накратко най-общите неща. С какво впечатлява книгата? Книгата най-напред впечатлява с един стил, който е характерен предимно на художниците наивисти. С други думи, при тях понякога чувството за композиция се нарушава, перспективата почти липсва и така нататък. Това не значи, че при него композицията е изцяло нарушена и въпреки всичко, тук нали, може катурне някъде сградата на неговото разкъсче. И това катурване на сградата се спасява от това, че има чувство за хумор и това чувство за хумор ни предпазва от това да бъдем прекалено укорителни за несъвършенството на постройката на сградата на неговите разкъси. Следващото нещо, което впечатлява в тази книга, е краеведческите наблюдения, които той е вложил в разкъсчета. С други думи, ако някой го интересува нещо повече за Ураново, за Симитли, Крупник или Бобов дол, спокойно може да надникне и да открие такива неща, където за съжаление отдавна вече са отминали, но в същото време носят сладостта на стабилните неща. Благой разказва много простичко. Той не се свини да каже по какъв начин е получавал двойките в училище, как е спасявал, така да се каже, възпитателните мерки на родителите с неговите бележници. Аз после ще прочита едно разкъсче, което е свързано с двата му бележника и лищетата, които той разхвърля в двора на съседката. Нали така бе, Благой? Не би беше баш съседка, но там са всички да познават. Но, там, да. Така, разбира се, представляваше за мен интерес и неща, които са свързани, нали, така да се каже, с възпитанието на кадри за минната промишленост. Нещо, което не знаех, че съществува в едно селище Бобов дол. И там доста странни такива неща разказва и е оставил такава следа. Последното нещо, което си струва да кажа, нали, така като общо, преди да представя така, и редактора на книгата, е това, че тази книжка има едно много хубаво заглавие. И мен с чмата ми удари. Следващото изречение, започнах спомени да пиша, е свързано с това. Значи, дай Боже, всеки като Благой да го удря с чмата, защото познавам като ръководител на този литературен клуб хора, които много често ги удря с чмата и седна неподходящо място и техните писания струват повече укори, отколкото бих казал радост. За мен е радостно да представим тази вечер в нашия литературен клуб Огнище и творческото обединение 21 век Благой Пиларски. Така, тук е... Благой Пиларски в цял ръст. Така, до него е редактора на книгата господин Владимир Каперски. Предполагам, че тези, които са така, не го познават, това е един популярен наш автор. Скоро издаде една интересна книга, свързана с цар и така, да се каже, цветец, който е Иван Рилски. И тази среща, която представлява нали, част от, не част, всъщност в целостта на това романно изпитание. Владо Каперски, ще кажа сигурно също няколко думи за Благой. С удоволствие и радост ще поговорим с този мъж.
Не се възприемам като редактор, по-скоро, ако ми позволи блаже, някакъв вид кум съм на тази книга. Свързахме се през летото и той ми казва, писал съм тук едни неща, да видиш стават ли. След което дойде с неговия племенник Анжело в моето селско обиталище, планината, ти. И още, докато си казахме здраве, аз му казвам, блаже, няма какво да ти говоря, ти за мен си завършен писател. Което той, за да се радва напълно справедливо, като малко дете. Сега, защо завършен писател, Златко го обясни малко по-академично. Аз мога да го кажа малко по-читателски, колегиално писателски. Значи, той е сигурно един самороден талант, който при това извърши един подвиг. На 75 години дебютира, издава първата си книга. Което така говорим понякога с приятели на, за тези неща, аз казвам, ако имах право, бих забранил до 40 години хората да издават книги, което разбира се е доста тоталитарно, казвам като на шега. Защото когато човек се захване с тази изкусителна, превъзпитателна дейност, и когато тя е от един талант и е сполучлива и обърната към времето, към хората, към миналото и бъдещето, то трябва да има един голям опит. А Блаже го има. И нещо се умява в много малко да вкара много неща, е така нека си с лекота, все едно ти ги разказва някъде в кръчмата, или си си седнали на друго место, на гости и така нататък. Значи ги вкарва, ама всъщност аз пиша по-добре, отколкото говоря и си позволя, защото тук имам думи. Той като кум ми даде правото един и мой разказ да публикуваме накрая, което пак става въпрос за неговата рода, най-вече за баща му и за него. И мисля, че тук добре съм го изтипосал, така че ще ми позволите да спеста така излишните думи, а направо да се самоцитирам, колко и да е нескромно. Блаже остава в третата възраст, пенсионер е, работи зеленчукова и овощна градина, отглежда лозе, събира плодовете на труда си в озарен от южно слънце дом, който дели двор със старата бащина къща. С булката си Евелина живеят в Обич изговор. Всеки божи ден тя го чака на обяд с домашния стия и с две чаши ракия, която съпругът е източил изпод изкусите си ръце. Блаже държи невисок ръст. Понатрупал е години и плът, набит е по тяло, на света гледа с чисти очи и спокойно лице. Носът му е издължен, напред и извит към земята. С него надушва причудливи случки, кърти ги от канарите на живота и ги вае в словесни скъпоценности. И още нещо пак в този разказ. Излезе статията за най-стария мост в Симитли, за разрушаването на германски и изграждането на новия мост. Книга. Я би ги прегледал и му кажа стават ли. Още началото да написаме грабна, защото словото са жив хумор, обхванал и вместил в малко всичко от многоликото нишето. Страсти, политика, мечти, художество. Това мога да кажа. И да в клуба на хората имат смелостта да издават книги и продължавай да младееш, трупайки години с нови творби да радваш. Книга да счете, между другото, на един дъх. Искам да кажа и това. Препоръчах му така издател, при когото и аз издавам. Той се казва Сен Асенов. Също пишеш човек, поет, белетрист. И той ми се обади, след като излезе книга след няколко дни по тренировка, абе Владо, вика, този човек много интересен бе, много добре пише. Той казва, просто казва, Сен, аз няма да ти пратя случайен човек. Казвам, че бъди жив и здрав и само напред. Да ви кажа, се сещам за такива неща, в такива случаи хора като мене, които за пръв път нещо трябва да кажат и на важно место, и нали, имат хора, които им дават акъл. И на един, къде са тръгнали, дали при баба му, дедо му, като млад, младоженец или какво,
Или па за нещо, може и такова да е било, ама не е баш за книга. И некой му дал акъл да казва големи думи. Голема дума и той каже са мечка или нещо така. И аз са, трябва да се чувствам така, че аз трябва да кажа големи думи. Една от думите вършам в памет Славе Македонски, бехме приятели и един път той ми каза там, кога се опитвах да пиша, Блаже, майстор Лъко е, да накараш литературния герой да го, не да говориш от трето лице за него, а той да говори. Той да ти говори все едно, че ти го казваш. На мен това не ми се виждаше лесно. Сега литературен герой да го измисля от такова. И в един момент викам, добре дете, аз съм си главният герой, защо трябва да измислям литературен герой не мога ли аз да си говоря за мене си? И така стана тази книга. Започнах да си пиша, като аз съм главният герой в книгата. Но всички останали са описани според мен добре. Другото нещо е, преди да благодаря на целия български народ, да благодаря на Златко, наистина аз по едно време се бех отказал, защото викаме, са тия лични работи, даже като казах на едно момче сега, мой съученик от прогимназията, че съм издал книга и каква е, ами за мен съм си писал, бе, там автобиографично, за един човек, стопки цени. И аз като четех негови там и публикувания, стихотворения, нещо, от Владо бех чел, от други и едно време от Славе Македонски, викам, това е много лично и не си заслужава да го пиша. Тогава отидох при Златко на предел, намерих му, он как казва, барлогата и си поговорихме и му казах, че, защото той ми беше споменал един път, че ги следи моите неща и му харесва. Викам така и така, мисля да спра. Тогава той ми забрани да спирам и да продължи. И благодаря на това, за това му благодаря, че се роди книгата. И другото нещо, благодаря, че Владо ме вече включи в вашия клуб, нашия клуб, да? На ударените, нали? Така и... Друга голема дума. Аз за първи път, кога чух Владо на някой там на 3-4 метра от мене, да вика, той е писател. И има такова перо. Писател. И от тогава почнах като чуя некъде за писател, че става дума, се оглеждам дали не става дума за мене. От това по-добро не мога да кажа. Се очудвам, че е притеснен. Той притесненията може да ви каже нещо хумористично. Мога да си представя. Искромно. Да, много ми е драго, че тук имам колеги и от Дезито, и от телевизията, и приятели и роднини. И съседи. И са... Ей, комшиката ме похвали, видехте ли там? Да, това ми е комшика от Семитри. Но казах всичко, че е истина. Да. И историята е такава. Благодаря. Да, крето, нали, пристига. Let's go. Nice.